Само аз ли не знаех, че един единствен кристал може да разкрие най-дълбоките тайни на душата ни? Нека да последваме Ариана в едно мистично пътешествие през кристалния лабиринт. Далеч от тук, отвъд високи планини и мъгливи долини, се намира тайнственият кристален лабиринт. Изграден от безброй огледални кристали, той отразява не само светлината, но и душите на онези, които са достатъчно смели да влязат. Ариана, млада жена, белязана от загуба и търсеща мир, пристъпва в този лабиринт. Докато се лута из блестящите му коридори, всяко отражение я принуждава да се изправи срещу страховете и съмненията си. По време на това емоционално пътуване, Ариана осъзнава, че отговорите, които търси, не са в самия кристал, а в собственото й сърце. Излизайки от лабиринта, тя открива, че истинското просветление идва от преодоляването на собствените ни бариери. Не забравяйте, понякога пътят към яснотата започва отвътре.